А сега отиваме в Пловдив. Градът отбелязва 144 години от освобождението си. Наживо Райна Зайкова сега. Здравей, Райна! Здравейте, колеги! Пловдив днес празнува освобождението си точно преди 144 години. Градът се освобождава. Намирам се в Дундуковата градина в Пловдив. А тук, виждате, вече започна официалната военна церемония. Освен поднасяне на венци и цветя, тук са и от Комитет Родолюбие, както официални гости, така и много признателни граждани. Мястото на отбелязване на освобождението е традиционно всяка година тук, на това място, пред паметника на капитан Александър Бораго, освободителя на Пловдив. Виждате го и в момента паметника. Точно тук, преди 144 години, Пловдив се освобождава. 25-годишният тогава капитан влиза с шепа руски войници, около 60 души на брой, и изненадващо освобождава града. Тогава в Пловдив е имало около 1000 баши бузуци. Те изплашено бягат от Пловдив. Тактика е приложил младият капитан с много шум, с песни и с бойни оръжия. Башибузуците са били изплашени. В момента, виждате, тук продължава военната церемония. Оставяме ви с атмосфера от събитието. Уважаеми госпожи и господа, скъпи съграждани, Пловдив е най-старият чист град в света, който животът не е... Зайкова, наживо от Пловдив, направени са причастни с церемонията, с която градът отбелязва освобождението си.